Прочетете някои автентични текстове от големият актьор, удостоен средица награди, чието име е записано със златни букви в историята на българското кино Филип Трифонов, в книгата, посветена на него и един ден, когато стана писател. В нея Филип Трифонов успява да издигне исторически факти от ранга им на музейни експонати в изпълнени с човешки смисъл и ценност истини. В книгата личат гражданската му позиция и погледът му на писател, които от най-ранна възраст сякаш никога не са го напускали, а са го съпътствали във всяко негово екранно, сценично и житейско превъплащение. Автобиографични и литературни и театрални текстове, художествени фрагменти, бележки от реалния живот са живи картини, рецепти и кръстословици от естествения дневник на актьора и класика на българското кино Филип Трифонов, писани между 16-та и 73-та му година. Заглавието на книгата и един ден, когато стана писател, е едно посвещение върху тетрадка, която актьорът получава като подарък в детските си години и то го съпътства през целият му живот. А ако искате и вие да прочетете повече и да се потопите в света на великият актьор, то книгата и един ден, когато стана писател, ще ви покаже как за него няма рамки. За него е чужда звездоманията, фалша и посредствеността.